Шофьорска история. Този път водач удари за един ден 3 автомобила, обаче на 3 различни места в София. Блъска и бяга. За случилото се първо бяха качени в Facebook групата Катастрофи в София. Снимки се разбра от там. Последният инцидент е заснет от софиянец на видеокадри. На кадрите, които бяха споделени в групата Забелязано в София, се вижда как видимо неадекватен водач на автомобила блъска друга паркирана кола на тротуар в квартал Орландовци. Полицията е успяла да установи кой е собственика на въпросната кола, но все още не знае дали той е бил зад волана. Излиза явно името като собственик на колата. Вероника Димитрова ще включим сега. Имаме ли още от кадрите да покажем? Ето той назад дава и се опитва, не знам докъде да стигна. Вижте колко пъти на... Или бърка кое е напред и кое е назад. Вероника Димитрова ще ни разкаже подробности. Часове наред полицията не можеше да открие извършителя. Рони, здравей. Добро утро. За много години виждам те и те чувам вече, да. Паркирана. Да, за много години, Вики. Това е въпросната кола, паркирана на тротуар в столичния квартал Орландовци. Сами може да видите отпред в какво състояние е, много смазана. Една от гумите е спукана и разбираме, че в това състояние колата е изминала много километри. Предизвикала е 2 ПТП-та, тук удря трета кола, която е паркирана малко по-назад. Вие живеете наоколо и виждате въпросния шофьор първо вие час и половина преди удара, доколкото. Да, тъкмо се прибирах с семейството и мислих да паркирам. Го видях как се опитва да се кача. Само да уточним, това се случва на 31-ви и след обяд към... 31-ви към 4 часа някъде. 4-4 нещо. Опитваше се я кача горе. Видимо не успя. След това тръгна някъде. Така доста клатики си, още малко щеше да падне. Прибрах се след това до горе да се оправя. Излезах 5 часа да изхвърля букука и колата още си не беше в това. Така както е паркирана. След това се върна. Вече видим по-добре, в по-добро състояние. Качи се, паркира и така паркира, че малко помести и следващата кола, но успя. Това е на негова приятелка, доколкото... Да, аз не ги познавам сега. То не съм ги виждал. Него. Този посад за първи път го виждам даже. Не ми е право впечатление да се паркира. И не знаете къде живеят тези хора и въпросния... Доколко чух от комшията някъде в тази кооперация живее приятелка и жена, не знаю точно. Но не ги познавам. Историята не ги познавам. Казахте ли му нещо? Казвате ли видимо неадекватно? Той даже комшията каза да не се качва. Да. По-добре да не се качва и да кара колата, но той твърдеше, че нищо му няма и че е идеален. Колко пиян според вас? Той е изминал километри разстояние. Ими на външен вид си беше пиян доста, да. Трудно се движеше, даже докато си разкача акумулатора, за да не му падне или не знам по каква причина. Жената го питаше добре ли си, как се чувстваш, лошо ли ти е. Тя се беше видимо притеснила нещо за него. Неговата приятелка? Да, и жената, която беше с него, с която се появиха, да, наистина се беше притеснила. Така че явно е доста бил пиян. Или нещо друго му имало, не знам, но да. От МВР потвърдиха, че преди това е предизвикал 2 ПТП-та, избягал е тук третото и бяга, нали, третото с колата на неговата. Не се притеснява. Едното ПТП е било някъде около 4 км. Това са колко километра до тук, до Орландовци? 6-7 км минимум. 4 км са по Цареградско и от Софийски са сигурно още 3 км. Така че минимум 7 км, да кажем. И вие и двамата подавате сигнали до 112? Не само двамата. И комшията от среща и още няколко човека според мен. Поне 4-5 сигнала са подадени. До 112. Между 3,5, може би 5,5. До 5,5 никой не дойде. Аз не съм видял да дойде. Какво ви казва? Представител на МВР. Ми взеха данните, интересуваха се коя колата, какъв е номера, как изглежда и казах, че ще предадат. И след това нито идвал някой, нито са се свързали. Ето ги комшиите и те, ако знаят нещо. Те са установили кой е собственика на колата, не се знае дали той е шофирал. И издирва собственика, казаха от МВР, защото не могат да го намерят. И това, което видяхме ние, шофираше мъж на колко може, 40 нещо години. Така че това не го познаваме. Не мислиме, че не е комшия тук, не знаем каква е причината да реши да си паркира точно колата тук. Полиция не сте видели? Не, никой даже... Те ако казват, че не е... Има доста камери по Цареградско, също би трябвало да мога да вие шофира и да вие той или някой друг.
според мен. Знаете с какво се занимава този човек, приятелката му? Никакви идеи няма, не ги познаваме, но комши споделиха, че е възможно да са служители в МВР, поне тя, за жената. Къде точно? Нямам представа. Казаха, че може да е полицейка евентуално. Но това е някаква непотвърдени, да, ни смисъл, които говори между комшиите. Защото наистина ги познаваме, така че не мога да бъда по-конкретен. Но пак беше странен случай. И реално в същия ден на 31 ние все още не знахме, че той избяга от две катастрофи и че така спокойно си се разхожда по улиците, но видимо не беше изобщо притеснен. Направо, препаркира си колата, бутна другата кола, не му пречеше, не го интересуваше, бавничко си тръгна по улицата и си замина някъде. А вие сте чули слухи, че при едното ПТП има и ранени от полицията, казват, че няма ранени, че са леки ПТП. И ми възможно. Във Фейсбук имаше такива данни, че някакви хора са отишли в окръжна болница за медицински изследвания, така че не мога да твърда нищо повече. Това всичките данни, които имаме, са от социалните мрежи. Късмет, че не се е случило нещо много по-страшно. Да, и че не бях се прибрал по-рано, че аз обичам така и тук да паркирам, това, че не че има ново място, къде се паркирам. И добре, че да, беше 31, нямаше толкова движение тук. По принцип, улицата си оживявам заради магазина се ходи. Има малки деца, има си площадка малко по-надолу също. Така че има доста... Така, доколкото разбрах, състоянието, което беше зарязано, тя беше на средата на платното. От друга страна има паркирани коли. Комшиците излезе да си размести колите, защото не е можел да се мина по улицата. Тоест, реално е било блокирано и движението. Това реално при първото спиране? Това е при първото, да. Между 3.30-4 до 5.15 примерно. Едната гума е спукана. Ние не знаем кога се е случило това, но наистина, ако е карал това... На бордюра. Тук, може би, тук е спукал, не знам. Тук доста се пукат гуми. Ами, надяваме се сега МВР наистина да открие собственика, да установи дали той е шофирал или някой друг. И ето я, колата в Орландовци, улица, съзнание номер 14. Тук е колата, седи вече колко часа пак да дошли? Колко те са? От 31 от 4 часа до... Близо 40 часа. Добре, благодаря ви. Благодаря ви много. А това е някаква ирония, между другото. Улица Съзнание 14. А МВР все още, дори да са установили водача, не са го задържали, не знаят дали той е карал. Има съмнение, че това всъщност е полицай. А може пък да си е платил, нали? Знаете, че имаше такава история, при която си плащаш за ескорт, за държавна полицейска охрана и газиш наред. След като няма никаква реакция в София на централно... Тук инцидента е при Вероника, виждате, на 4-ти километър е централно място от гледна точка на трафик в София. Много натоварено движение. Блъска, бяга, тръгва си, посреща новата година. Полицията седи и какво прави, дано поне да гледа телевизия. Сега са новините.